Ах, защо спрях? Защо спря, Ивайло? Ах, как си застрелян. Готия мацка в тази белата количка. Мама ви мръсна мигачи на дот. Не се виждато, слънцето пада някак си косо и гледам в екранчето, че нищо не се ския, ама може па и да се ския, но то няма и какво се снима.